Трима господари. 31-ва лекция от младежкият окултен клас, 12-та школна година, държан от учителя на 12 май 1933 година, София, Изгрев. Размишление. Тема за следният път. Равни величини. Коя е основната мисъл на миналата лекция? Когато богатият нахрани бедните, всички са доволни, защото ги е нагостил добре. Друг богат човек дава угощение на бедните и те правят сравнение между двамата богати. Ако богатият ви дава цяла година угощение, вие сте спечелили нещо. Но какво сте научили? Казвате, че яденето било много хубаво. Но как е изготвено, не знаете. Знаете само какво влияние оказал вкусът върху вас. Ако не можете да правите извод от знанието и да се ползвате от него, това знание не ви ползва. Знанието може да ви ползва или на физическото поле, по отношение на вашето тело, или в духовният свят, по отношение на вашите чувства, или в божественият свят, по отношение на вашата мисъл. Физическият свят е на резултатите. Той е необятен в своите прояви. Учен човек си, свършил си два факултета. Но заболяваш от ревматизъм и не можеш да работиш. Имаш много знания. Философстваш, спориш, доказваш, но не можеш да убедиш ревматизма да си отиде. Движиш краката си, ръцете си, но болките не престават. Защо не приложиш знанието си да се излекуваш? Ако ти не си господар на телото си, как ще бъдеш господар вън от него? Искаш да свириш, но ръката ти трепери. Не можеш да държиш лъка. За да движиш ръката си, между мисълта и чувствата, трябва да има хармония. Много упражнения трябва да прави човек, за да регулира своите мисли, чувства и постъпки. Често се говори за равни величини, за равенство. Казва се още, че трябва да има равенство между хората. Съществува ли равенство в света? Какво се разбира под равенство? Какво равенство може да има между животното и човека, между бедния и богатия, между учения и простия, между светията и обикновения човек? Може да има микроскопическо равенство. Може да има равенство в абсолютно разумния свят. Резултатите от това равенство са също абсолютно разумни. Ако поставите на работа един разумен и един прост човек, ще има ли равенство в тяхната работа? В обикновеният смисъл на думата, хората могат да бъдат равни по сила, по чувства, по знание. При равните величини винаги става вътрешна обмяна. Ще взема простите действия. 2 минус 1 е равно на 1. 2 плюс 1 е равно на 3. В случая единицата сте вие, двойката е вашият ревматизъм. Може ли да съберете тези две величини? Тук трябва да стане изваждане. Като извадите ревматизма от себе си, вие ще оздравеете. Щом сте здрави, ще бъдете свободни. Ако съберете ревматизма със себе си,
ще се получи числото 3. Тройката е лекарят. Ще кажете, че това са философски работи. Да, ако си здрав, ще философстваш. Но ако имаш ревматизъм, философията остава на страна. При силните болки ще престанеш даже да мислиш. Значи, с философия, с празни работи не се занимавате, но целият ден се разправяте с ревматизма. Ще мислите за неговият произход, за влагата, която му пречи. Колко трябва да платите на ревматизма, дето ви е служил толкова години? Той казва: дошъл съм в телото ви да работя, за което трябва да ми платите. Ако не ме задоволите, няма да се мръдна от мястото си. Работил съм като ваш слуга, длъжни сте да ми платите. Щом дойде лекарят, между него и ревматизма започва споразумение. И ревматизмът се отива. Ще кажете, че тези разсъждения не са прави. Според вас, кои разсъждения са прави? Ако хвана ръката ви и я задържа известно време, какво ще мислите за мене? Като болен и ревматизмът те държи и аз те държа. За да те освободя, трябва да си платиш. Мислиш ли, че с това въпросът е разрешен? Утре пак ще те хвана за ръката и пак ще ти искам пари. Това показва, че в природата съществуват разумни закони, които трябва да се спазват. Само така можете да се развивате правилно. Щом силният ви хвани на пътя и спира движението ви, това показва, че сте се отклонили от правата посока. Ти си студент последна година. Срещаш на пътя си един човек. Той те хваща за ръка и те пита: защо би моето дете? Какво ще му отговориш? Каквото и да кажеш, нищо не те оправдава. Цял ден се занимаваш с задачи от подобен характер. Има хора, които смятат добре, но не поставят знаците на място. Други поставят знаците на място, но не смятат добре. От коя категория си ти? За предпочитане е да смяташ добре, отколкото да поставяш знаците на място. Кое е по-добре? Да разправиш философията на морала или да живееш в морал? Да го живееш е много по-хубаво. Вземете едно просто действие, например събиране. Ако събереш два коня на едно място и ги отгледаш, ще имаш един резултат. Ако събереш две прасета и ги отгледаш, ще имаш друг резултат. Начините, които ще употребиш, се различават. Събирате две мисли, две чувства или две постъпки на едно място. Ако не разбирате законите, които работят в природата, как ще ги осъществите? Може да направите един опит. Един посредствен цикулар с посредствени мисли не може да свири хубаво. Гениалният цикулар, който има възвишени мисли, може да придаде нещо на обикновения цикулар. Каквото мислите, такива ще станете. Ако мислите за добрите, благородните хора, такива ще станете. Мисълта трябва да бъде непреривна в доброто. За един или два деня или за един месец не ставаш художник. Непреривно трябва да поддържаш мисълта да станеш такъв. Един негър
отишъл късно вечерта пред къщата на един милионер-американец и почнал да свири и пее. Богатият не могъл да спи. Излязал той и му хвърлил половин долар да си върви, да не го обезпокои. Но онзи още повече свирил. Хвърлил му един долар. Той не преставал. Като му хвърлил най-после 15 долара, негърът се поклонил с благодарност и се отишъл. Кое заставило милионера да му даде пари? За красотата му ли? За хубавото свирене ли? Той искал да се освободи от него, нищо повече. Това е частичен пример, който не може да се приложи в живота. Ако негърът свирил на някой беден човек, който не би могъл да му даде нещо, резултатът щеше да бъде друг. Бедният щеше да излезе вън, да се кара с негъра, дето му нарушава съня. Ще ви приведа още един пример. На какво може да се уподоби окултният ученик? Един знаменит цигулар минал покрай един просяк цигулар, който свирил на улицата. Паничката за парите била празна. Виртуозът взел цигулката на бедният и почнал да свири. В няколко минути се събрали много слушатели, които щедро сипели пари в паничката. Тя се напълнила с пари. Виртуозът поздравил колегата си и си заминал. Ако вашето свирене не може да напълни паничката с пари, вие не сте виртуози. Онзи, който свирил на улицата, се препоръчвал за виртуоз, но паничката му била празна. Вие се оплаквате от съдбата си, защото чиниката ви е празна. Казвате, че цигулката ви не струва. Вината не е в цигулката, но не разбирате от изкуството си. Майсторът цигулар свири добре на всякаква цигулка. Бедният цигулар си казал: едно време и аз свирех така хубаво и чиниката ми се пълнише. Вие вярвате ли на неговите думи? Разправят един анекдот за Настрадин Ходжа. На младини той прескачал големи трапове. На стари години се опитал да прескочи един трап и паднал в него. Той си казал: на младини не беше така. Но като се огледал наоколо и видял, че няма никой, той казал: каквото беше на младини, такова е и на стари години. Бедният цигулар иска да мине за голям майстор, но паничката му стои празна. Великият човек се остава всякога велик. Високите Хималаи не могат да станат обикновени върхове, а пък малките върхове никога не могат да бъдат като Хималаите. Истинското знание не може да се смали. Истинската добродетел не може да изчезне. Взимайте нещата в положителен смисъл. Трябва да превеждате сегашното знание. Често се говори за усилване на паметта. Това е необходимо. Някои от вас не могат да помнят дати, други не помнят образи, трети не помнят местности. Едни имат обикновена памет, други – специфична. Когато паметта е слаба, това показва, че между ума и чувствата няма съотношение. Може да има много методи за подобрение на паметта, но най-добрият е този – да се постави правилно съотношение между ума и чувствата. Какво е паметта?
Тя може да се уподоби на суфлор в театъра, а пък някога суфлорът го няма там. Актьорите, на които паметта е слаба, не могат без суфлор. Когато паметта е добре развита, предната част на челото е малко издадена. У никого в класа не забелязвам да личи тази способност. Паметливият, само като прочете нещо, веднага го запомня. Мнозина се нуждаят от една система за усилване на паметта. На хората им трябват две неща. Да си регулират ума и чувствата. Животът на човека се проявява в чувствата. Ако не проявявате чувства, не можете да живеете. Но в същото време, ако мисълта не се проявява, животът няма правилна насока. Ако волята не се проявява, животът не се развива както трябва. Всяко чувство, което изпъква във вас, трябва да го турите на работа. Има чувства, които трябва да се оставят свободни. Не се стремете да реализирате всичко, което чувствате. Допуснете, че у вас се заражда желанието да станете милиардер. Колко усилия се изискват, за да постигнете това желание? Кое е по-лесно? Да станете богат или да станете сиромах? Всеки може да стане сиромах, но богат да стане е много по-мъчно. Поставете първият пръст, показалеца, на лявата си ръка в средата на музикалния ръб на челото. Освободете ума си, да видите какво чувство ще се яви у вас. Вдълбочете се в себе си. Направете същото с пръста на дясната си ръка. Турете сега първият пръст на дясната ръка върху веждите, там, дето се образува малък ъгъл. Направете го и с пръста на лявата ръка. Ще ви кажа кога може да направите това. Срещнеш някого, с когото се разправяте за нещо. Преди да туриш пръста си на музикалния тръб, не влизай в обяснение с него. Обърни внимание какво ще ти дойде на ум и след това се разправяй. Какво ще правиш, ако физически той е по-силен от тебе? Или ще му кажеш: да ми дойдеш в нашата махала, тогава ще ти кажа аз. Остане ли да дойде той във вашата махала, ти ще ядеш плесниците. Някой казва: аз не мога да направя това, понеже нямам условия. Но ако въпреки неблагоприятните условия може да го направи, това показва, че той има знания. В окултните школи минават практически знания, които имат приложение в живота. През една нива минават пътници, които са направили пътека от постоянното движение. Стопанинът на нивата, дето е пътеката, изкопава трап, 1 метър широк и 0,5 метър дълбок. Той изгубил 0,5 ден за този трап, но с това си помага, че няма да газят нивата му. Там, дето минават хората, става прекъсване на пътеката, което пречи за свободното движение оттам. Спрете чуждите мисли и желания. Не им давайте път. Много пъти човек е изразител на мисли и желания, които не са негови. Аз съм виждал много случаи
да се скарат две семейства, съседи, за едно яйце. Кокошката на съседа снесла яйцето си в чуждия двор. И те не дали яйцето на домакинята. И така се скарват за едно яйце, което по-рано струваше 5 стотинки. И се разнесе из махалата, че кокошката снесла яйце в съседната къща и онези не дали яйцето. За да не снасе в чуждия двор, вържете кръка на кокошката с конец, да не може да излезе от двора си. Какво трябва да се прави, за да не се развали приятелството? Една млада жена, завършила университет, видяла на витрината едно перо от камилска птица. У нея се явило желание да купи Штраусовото перо за шапката си. Всъщност, на това перо не му е мястото на шапката. Защо тя иска да го тури на главата си? Какви са съображенията им? Какво ще придобие тя, като тури Штраусовото перо на шапката си? Аз мисля, че тази млада жена има слаба воля, а по инстинкт тя разбира какво ще й допринесе това перо. Като носи на главата си Штраусовото перо, с това тя ще усили волята си, както Штраусът проявява големи усилия. Като мисли за силните крака на тази птица в пустинята, тя ще се старае при лоши условия да живее добре. Тази е причината, дето младата жена пожелала да има Штраусово перо. По същата причина, някой млад човек желая да има самурен калпак. Защо не носи калпак от овча кожа? Подсъзнателно той иска да придобие качествата на самура. Всяка мисъл и всяко чувство, които идат отвън, оказват известно влияние върху човека. Дали желае или не желае това, човек не може да избегне влиянието на мислите и чувствата вън и вътре в себе си. Едно се иска от вас – да различавате отде иде влиянието – отвън или отвътре. Да знаете чужда ли е мисълта, която ви се налага, или ваша. Както чуждата мисъл, така и вашата, може да ви донесе или благо, или нещастие. От вас зависи да се справите разумно с мисълта или да я настроите против себе си. Защо? Защото някога от обикновени неща очаквате големи постижения. Изучавайте законите за постиженията, да знаете какво може да очаквате от живота. Някога при лоши условия човек има по-големи постижения, отколкото при добри. Не мислете, че всичко, което става в света, е произволно. Не можем да си обясним много неща. Това е друг въпрос. Дали си обяснявате работите или не, това ни показва, че те стават произволно. Много неща ми се виждат чужди. И това нищо не значи. Вашата мисъл е ценна за вас, но за другите хора е чужда и далечна. И вашите мисли и чуждите имат един и същи произход. Те проистичат от един общ разумен център. Не съжалявайте, че една чужда мисъл е проникнала във вашия ум. Колко чужди неща употребявате? Хляба, дрехите, обувките, с които си служите, ваши ли са? Кое е ваше? Искаш да бъдеш господар. Смешно е това желание. От единия до другия край на живота си ти си служил с чужди работи.
Ти не си самостоятелен. Как ще бъдеш господар? Ти си изял хиляди килограма жито, изпил си много вода, поел си много въздух, възприел си много светлина. Как ще платиш това, което си използвал? Как ще се изплатиш на овцете за млякото, вълната и месото им? Хиляди години са нужни, за да платиш дълговите си. Като изплатиш всичките си дългове, тогава можеш да говориш за свобода, за господарство. При сегашните условия на живота за свобода и господарство не може да се говори. Свободата е резултат на съзнателен, разумен живот. Един ден ще съзнаете, че живеете в разумен, красив свят. Днес сте нещастни, защото не съзнавате това. Който влезе в разумният свят, може да се обнови, да стане млад. Сега и вие искате да се подмладите. Много начини има за подмладяване. Стани рано сутрин, хвани долната месеста част на ухото си. После разтрий коста зад ухото си. Прави всяка сутрин това. Искам да стана жизнерадостен. Тури двете си ръце в средата на горната част на челото и тегли пръстите в противоположна посока. Някои моми правят това упражнение, за да бъдат весели. Горната част на челото е божественият свят. Оттам иде веселието. Ако слезеш под веждите, веднага ще те хванат стражари. Ти минаваш границата без позволение. Веждите са граница между два свята. Когато си неразположен, прекарай пръстите си по горната част на челото и неразположението ще изчезне. Правете упражнението насаме. Никой да не ви вижда. Някога неразположението се дължи на дефект в ушите или на трудно дишане. Какво ще правите тогава? Извади памука от ушите си и от носа си и ще бъдеш разположен. Докато си спал, някое същество се пошегувало с тебе. Турило е памук в ушите и в носа ти. И ти се чудиш, защо не чуваш или защо дишаш тежко. Има същества, които се шегуват, както с физиката, така и с психиката на човека. Има желания, които произвеждат психическо натрупване в човека. Ето защо. Щом станете от сън, прегледайте състоянието на дихателната, стомашната и нервната система и тогава започвайте работа. Човек има трима господари, пред които трябва да се явява всяка сутрин. Първият господар е Бог. Ще минеш през божественият свят. Вторият господар са ангелите, ангелският свят. Третият господар са хората, човешкият свят. Като минеш през трите свята, т.е. през света на мислите, чувствата и постъпките, през трите господари, тогава ще почнеш работата. Ще кажеш, че ти си господар, че не познаваш други господари. Ако не си свободен, какъв господар си ти? Какъв господар си, ако нямаш нито един слуга? Първо, ще имаш трима господари, на които ще слугуваш, а след това ще станеш господар. Ще служиш първо на своят ум, на своето сърце
и на своята воля. Не мисли, че си господар на волята си. Тя е твой господар. Не мисли, че си господар на ума и на сърцето си. Те са твоите господари. Ако не служиш на ума, на сърцето и на волята си, както трябва, няма да имаш никакви резултати. Ако си слуга в една градина, ще копаеш, ще садиш с любов и съзнание, ще служиш на Бога. На когото и да работиш, знай, че служиш на Бога. Като слуга, изпълнявай дълга си добре, за да бъдеш и добър господар. Сегашният човек още не е господар и на своите движения. Един американски владика имал навик да изкривява главата си наляво. Всички проповедници от неговата област несъзнателно го подражавали, като изкривявали главата си наляво. Мода. Ако владиката криви главата си наляво, това показва, че той има някаква аномалия в чувствата. Който криви главата си надясно, има аномалия в ума си. Когато работите на човека са наредени добре, той ходи прав, леко, енергично. Като се объркат работите му, и ходът му се обърква. Изобщо, за да предаде една истина, човек трябва да има будно съзнание. Правете упражненията редовно, за да имате резултати. Бъди верен на своите мисли, чувства и постъпки. Знай, че имаш един господар, който се изявява чрез твоите мисли, чувства и постъпки. Нека този господар ти бъде авторитет. Изпълнявай всичко, каквото той ти каже. Тайна молитва. 31-ва лекция от учителя, държана на 12 май 1933 г. София, Изгрев.